И здравейте, хора! Днес ще играем на една игра с кораби, където трябва да рушим корабите и да спечелим. Толкова съм зле на тази игра, че даже не мога да оцеля кораба. Това за първи път така. Ама някой. Тук има самолет, аз съм лодка. Влизаме да нападаме. Ма аз не нападам. Аз нападам водата. Абе, вижте ваша кораба. Червен е най-добър. Най-добре. Нашия най-зле. Аз пак ме. Само ли на тази? Не. Аз съм най-зле такъв. Аз съм най-зле в планетата Земя. Не може постоянно да умре. Ти как потънка Титаник? Видяхте ли как потънка Титаник, бе? И сега чуваме да направим зеления. Аз искам като някакъв червей. Ние сме като някакви черви, влизаме в корабите и не използваме да ги бием. О, майко. Съгръмна. Това наша... Ти на какво стана наша, бе? Не. О-хо-хо. Аз да ли бях от ролавия, бе? Не. Главния чекпоинт. Хора, мисълта на тази игра е да развалим всичките чекпоинти, за да не се съживяват. Паднах. Без падане на самото. Моля ви, абонирайте за канала с камбанката и харесате това видео. Моля ви, искам много да стана 100 абонати. Моля ви, ама молявам ли ви са. Искам да стана 100 абонати. Моля ви са. Първи не гледам се на чета в YouTube. Го стана 100 абонати. Изтривам си... Ще направя каквото вие кажете. И напишете в коментарите. Да се бъдем 100 абонати. Ще направим каквото вие кажете. Ама абсолютно каквото вие кажете. Дори в Roblox игра, дори в своя време се стрия цялата база, че всичките им време са добри. Няма никакво значение.
Само да са някакви просто игра в Roblox. Да, ще направя каквото си искам. Мога направо да се стрия целия Roblox с този акаунт. Мога. Не се шикувам. Може да се стрия Roblox. Само да съберем 100 абонати. Моля. И сега тук да нашим чекпоинтите. Как ще да падна? Майко миличка. Взема просто. Аз съм развия пис. Всичките кора. Green е dead. Оста. Ред. Така. Айде! Спечелихме. What? Аз съм съвременен. Дори преди малко почнахме сами се разрушили. Пуши цяла кораб. После ще ви покажа как се казва, ако някой иска да ви покажа. Аз се опитвам да се руша чекпоинтите на моя кораб, аз съм много залил. Я май приятел. О, хора, видях ли? Аз бях на седалката. Това ще е видеото и от мен.